Намерил си перфектната работа в Германия. Ти отговаряш на всички критерии, които работодателят ти е задал. Пускаш там CV, автобиография и всякакви кандидатури за работа и получаваш емейл, че за тази позиция е намерен друг по-подходящ работник. Но работодателя след няколко дена връща обявата онлайн. Можеш ли да му повлияеш по някакъв начин да те вземе тебе? Нека да помислим с тези неща, които носим шапки на тях, колко е възможно това. Дори в Германия, където има всякакви правила и глупости, евентуално може да има и за това някакво правило, но нека си представим следната ситуация. Ти си момиче на 18-19, публикуваш в социалните мрежи, че си сама, и аз съм това, който съм, и да ти кажа, добре, ти щом си сама, и аз съм сам, дай ще те взема, защото аз съм подходящ за тебе. Това с работата е абсолютно по същия начин. Работодателя има право да си избере кой да работи за него. Няма начин да му повлияеш по някакъв външен начин, чрез съд, чрез заплахи за дискриминация и всякакви такива неща, да те вземе на работа и ти какво очакваш да стане? Също ще е, ако просто харесам някой момиче и каже, ари, идвай при мене. Просто е абсурдно.